ще ви науча на Keyhole метода, който от сега казваме само за първите два реда. Значи първо трябва да се направите ето това кръстче, бяло или няма значение какъв цвят, но трябва и тези да са ви еднакви цветове. Как се прави това? Сега малко ще се разбъркам купчето. Значи, първо гледам дали имам, защото реди бял кръст, гледам дали има някакви бели еджове с бяло, които са на бялата страна, са правилно обърнати и ги слагам. Виждам червеното, търся къде е червеното, ето го, значи завъртам два пъти и ето идва си на място. След това оглеждам за други, аз ги наричам по-хубави еджове, като този и този Значи аз завъртам това на тук, за да се свърже и защото ако сега го завъртя нагоре, ще разваля ето това, което не е хубаво. Затова направо си завъртам ето това и така си го качвам, защото то си е на мястото. И след това го завъртам. Сега какво правим, ако това си е на мястото, ама искаме да ни е завъртяно или да го сложим както си е така. Значи, виждаме, че трябва да дойде тук, но е обърнат. Аз от тук завъртам това, качвам това и пак го връщам. Така. А какво правим, ако това ни е тук, но е обърнато? Значи махаме го с F нотация. Завъртаме U или U inverted, зависи какво сме направили. F или F inverted. Качваме го и правим в моят случай U. Може да е U inverted. И така кръщото е готово. Тези корнери деца тук, не ги гледайте. Сега, трябва да наредим, слагаме си кръщото отдолу после. Трябва да наредим 3 еджа ето по този начин. Сега ще ви покажа как става. Значи, като видим един такъв едж, не трябва да има жълто, бяло е ясно, че няма да има, всичките бели са тук. И трябва да намерим къде трябва да отиде. И ето този цвят да съвпада с този цвят. Не с този, а с този. И ако трябва да го качим в този случай отдясно, формулата е R, U inverted, R inverted. Така. Сега, ако трябва да го качим, ето пак виждам този едж и го слагам където трябва да направя формулата. Трябва да отида от ляво. Формулата е L inverted, U, L. Едно ми дойде на мястото и това ще е последното, защото имам два. Ето този и този. Значи това го слагам с R, U, R inverted и ето 1, 2 и 3. Сега ето този ненаредения edge се нарича Keyhole. Затова и се казва Keyhole метод. Защото през него сваляме този корнер и виждам къде трябва да отиде. Виждам, че трябва да отиде ето тук. Защото, нали, зелено и оранжево, зелено и оранжево. Значи ето този корнер трябва да отиде ето тук под Keyhole. И виждам, че този трябва да отиде тук и го слагам. Знаете. После виждам, че това трябва да дойде ето тук. Значи това го слагам под Keyhole и го слагам. Сега това трябва да дойде тук. Завъртаме го на Keyhole и го слагам. Сега последния едж е ето тук. Завъртаме Keyhole и го слагаме. Сега виждате, че почти първите два реда почти са наредени. Сега трябва, вие си избирате метода, по който да качите
последния корнер не става по кейхол, защото излиза корнера. Аз го качвам по beginner метода, защото ми е по-лесно, колкото да го качвам по Фридрих. То ще е по-бързо по Фридрих, но трябва да научите няколко варианта. Значи така го слагам, също положно и го слагам с лесната форма. Това беше Keyhole метода. Ето, с него наредихме първите два реда. Според мен е по-бързо от Beginner метода, защото той, не знам, някак си по-бързо го правиш. Трябва да се упражнявате на кръстчето и този алгоритъм, тези три движения много лесно стават. И като се поупражнявате малко, ще сте по-бързи с него.